Матчът между Чарлтън и Хъдърсфилд през сезон 1957-58 във втора дивизия на футболната лига със сигурност остава един от най-забележителните в историята и заслужава да бъде разгледан. Изигран през декември 1957, Чарлтън остават с 10 души на терена след 27 минути игра, след като капитана Дерек Ълтън трябва да бъде откаран в болница заради извадено рамо. Смени тогава не са позволени и почти веднага Хъдърсфилд повежда с 1-0 чрез гол на Лес Маси. Териерите продължават да увеличават аванса си с 2 гола на Алекс Бейн, един на Бил Макгари и един на Боб Леджър, достигайки внушителна преднина от 5-1 срещу домакините, с оставащи само 27 минути до края на матча, преди нещо наистина невероятно да се случи. Джони Съмърс и Джони Бък Райан бележат по един гол за Чарлтън в рамките на 2 минути, намалявайки разликата до 3-5. Съмърс след това вкарва в 73-та и 78-та минута, изравнявайки резултата на 5-5, преди да отбележи своя пети гол за вечерта в 81-та минута, давайки аванс на Чарлтън за 6-5. Пред почти празен стадион, тъй като повечето фенове са си тръгнали при резултат 5-1 за гостите, Хъдърсфилд изравнява отново за 6-6 5 минути преди края. Удар с глава на Райан в последната секунда носи невероятна победа на Чарлтън с 7-6. От 1-5 до победа с 7-6, човек по-малко, Чарлтън записва може би най-великия обрат в историята, оставяйки тогавашния менеджер на Хъдърсфилд Бил Шенкли без думи. Всеки играч, който вкара 4 гола в един матч, би бил въодушевен от постижението си. Но не и защитника на Астън Вила Крис Никъл, който бележи 4 гола на 20 март 1976 година. Проблемът е, че 2 от тях са автоголове в полза на Лестър, а матчът завършва 2-2. Никъл дава на Лестър първия гол, преди да изравни за Вила точно преди почивката. След това отново подарява преднина на лисиците с фантастичен автогол през второто полувреме, но изравнява отново за Вила в края на матча, създавайки един от най-запомнящите се двубои в историята на футбола. Защитникът си спомня добре този следобед и разказва със смях, че най-голямото разочарование е било, че не получил топката за спомен. Третия гол, втория за Лестър, беше страхотен. Най-добрият гол, който някога съм вкарвал. Плонж с глава. Никой вратар не би го спасил. За щастие, четвъртия гол изравни за Вила, което беше облегчение. След като вкарах тези 4 попадения, помолих съдията за топката. Не, каза той. Това е последния ми матч и ще си я запазя. Просто такъв ми е късмета, предполагам. Първия ми хетрик за Вила и дори не получих топката. Време е за малко датски футбол, където можем да се чувстваме на местния Ебелтофт, който бива лишен от заслужено равенство срещу Норагер. Норагер води с 4-3 с оставащи секунди до края, когато Ебелтофт организира една последна атака. В този момент обаче съдията Хенинг Ерикструп се опитва да даде последния сигнал. Само че изкуствените му зъби падат точно когато се кани да свири, което означава, че звукосвирката не излиза и играта продължава. Ебелтофт бележи за 4-4, точно когато Ерикструп намира зъбите си и ги слага обратно в устата си. И така, 4-4, нали? Да, но не точно. Ерикструп отменя гола и свири край на матча, давайки победата на Норагер с 4-3. Ебелтофт подава жалба след загубата, но датската футболна асоциация отхвърля протестите. Може би най-странната история, свързана с трансфери, е от зимния трансферен прозорец през 1998, когато румънският полузащитник Йон Радо беше продаден от Джил Петрушани на Вълча. Звучи нормално, нали така? Само, че той не е продаден за пари, а за 500 кг свинско месо на стойност около 2500 евро. Президентът на Джил Петрушани обясни, че месото ще бъде продадено, за да може да се платят заплати на играчите. Последната странна футболна история идва от лигата на Мадагаскар и остава незабравима. В матч от първенството Адема побеждава Стад Олимпик де Елмирн с 149-0. Но как е възможно това? В предпоследния кръг на шампионата Стад Олимпик завършва 2-2 с ДСА след спортна дуспа в последната минута, която ги лишава от победа и възможност да спечелят титлата. За да протестират срещу решението, следващия си матч срещу Адема те започват да си вкарват автоголове. Общо 149. Очевидци разказват, че играчите на Стад Олимпик започвали игра от центъра и изпращали топката директно в собствената си врата, докато вратаря просто гледал. След матча Мадагаскарската футболна федерация наказва треньора на Стад Олимпик за КБ с спиране на дейност за 3 години. 4 от играчите също получават различни наказания, а останалите футболисти от двата отбора се разминават с официални предупреждения. Резултатът остава като най-голямата загуба в историята на професионалния футбол и един от най-глупавите протести в историята на спорта.